Здравейте хора, аз съм Виктория и в този клип ще играем на съпознатия и всеобичан Майнкрафт. Така, нека започваме. Ще кръстя новия свят, нов свят, защото не ми се пише имена. И светът в момента се прави. Отнема малко време явно. Това е поради лошия интернет. Ако сте чули някого, това е брат ми. Той също си има канал в YouTube. Мри, овцо! Ох, най-после. Имаше кличното. Ах, тая умря. И другата. Я. И се впускаме в приключението. Взех ли? Взех. И сега едно прасе за всеки случай. Чето аз на повече живот. Стига. И... Викам горичката. Явно това прасе няма да бъде убито днес. Айде събери да работя. Отивам да го събирам. Отивам да го събирам, гости мои. Това е моя гост. Пираш пръст. Да кажа, ако чувате някакви бръмчета, тук в нашия блок има майстори и това. И това не е моя глас. Това е гласът на човек, който е моя гост. До мене. Дето седи. И бръмченето, както той обясни, че е поради причината, че ни оправят работа. Викайте ви да събира още дърво. Но аз ги обрях нататък. Сега, ще помоля го... Айде, развивай се, искам после да се смея. И аз не, защо си ми в клипчето? Дай. Айде, стан да не говоря. Да го изключай, да го почвам наново. И така, в момента събираме дърво, както всички хора предполагам, че знаят, с 16 дърво, каквото и да е, става един стак, като го преработите. И после започвате да си строите къщата. В този случай ще я направя малка и смешна, но като за първи път какво да очакваме от началото на света. Така. И аз в момента ще си направя крафтинг тейбъл, обаче той не иска да става. Благодаря, гости, за чудесното говорене. Така, направихме крафтинг тейбъл, сега ще преработим и останалото дърво. Аз го преработвам тук, защото не е задължително да го преработвате
в крафтинг тейбъла. Просто е така, тинг, и събирате готовото си дърво. И е добре да го сложите ето тук, както аз не направих. И така, ще започна. Започвам да строя с дървото, което събрахме преди няколко минутки. И така. Смятам, че като стана малко по-известна, може да се срещаме в някои сървъри с вас, хора, и да знаете, че освен тази игра ще снимам и на още други поредици. Но ще мине време, докато ги видите. И разбира се, това дърво ми влиза в къщата. Трябва да го отрежа малко и го оставям на страна. Разбира се, имам едно резервно блокче. О, да, забравих. Забравих, че това просто ми прилича на преработено дърво. Ще го закрепих го с пръст. Така, на 9 натискаме и вуаля! Сложихме си другото дърво, за да може да го направим. Аз строя моите къщи 3 блока големи нагоре, защото така като се могат да влизат само хората вътре и паяци, ако имате около вас. В играта. И така. И босоножки. Бабо, в тази игра няма такива неща, които ги изтеглите на модове. Да знаете, аз не разбирам много от модове и няма да имам модове. Модули? Не модули, бабо, говоря за съвсем друго нещо. Строя къща от квадратчета. Ще влезе вътре в стоножка, не знаеш. Или скорпион. Сега са пълно скорпион идва. А скорпионите, като е доста, си идват опашките. Така ли е, бата, ти си скорпион, стати? Така, в момента баба излезе от стаята и започваме... Направи врата. Да, разбира се, разрушихме с нашия боен вратосъдирач. Така, правим, подеждаме. Целият ли е готов? Да. И така, вземаме си крафтинг тейбъла, дето го направихме и го натискаме. И аз ще използвам многоцветна от овцете преждата и ще си направя легло. Може да направиш врата. След това ще си направя мижава вратичка. И то ми ги дропва по повече, отколкото очаквах. Така, и слагаме на вратата и бум! Готови сме. И сега вземаме леглото и го постави са. И за последно, защото ми остана дърво, аз не искам като кошарка да имам такова в това. Готови сме. И това беше от този епизод на Майнкрафт. Ще се видим за следващия епизод. И следете канала ми за още такива клипчета.